програма победа за Валерий Андреевич от Украина. Следващата среща в категория до 86 кг, четвъртфинал. Манес, Китариан, Армения, Збигнев, Барановски, Полша. Matej, victory for the red wrestler Valerij Andrijev, Ukraine. Next match in the freestyle category up to 86 kg. Kohanesin, Tarjan, Armenia and Zbigniew Baranowski, Poland. Категория 97 кг. Ахмед Султанович Патаев, България. Сатилар Кадиан, Индия. Next match on Maxi in the freestyle category up to 97 kg. In red, Ахмед Султанович Патаев, България. In blue, Сатилар Кадиан, Индия. Up, up, up.
Ajde. Категория 65 кг, победа за Майкъл Джордан Оливер. Следващата среща категория 57 кг. Георги Едишерашвили, Азербайджан, Мухамад Икромов, Таджикистан. Мади Уинър, Джордан Майкъл Оливер, USA. Next match in the